както и е и трета част. Така, сега ще продължим тук. При опасност, възкликнала при природно бедствие, се обаждаме на спешен телефон 112. Така, ако сме навън и има буря, не заставаме близо до дърво, защото е опасно. При наводнение се качваме на най-високата част на сградата. При буря затваряме вратите и прозорците. Така, готови сме и с това. Сега последната задача. Кои думички са се скрили? Хората издигат бенцове, за да предпазят слънцето от пожар. Когато валят за да запазят слънцето от наводнение, Да, тук не беше пожар. Не беше пожара, беше наводнение. Кога пролитнат дъждове, има опасност реките и язовирите да прелеят. Така, готови сме, да? И ето имаме отличен. И ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала и чао от мен!